Ме сте ме гледали в TikTok. Естествено. Стефан Меджик. Добре, айде сте ме гледали. А, Правиме, да, Стефан Меджик фокусника. Правиме Дайте. чалендж, избирате съдържанието в кутията или 10 лева. Всички избират 10 лева днеска, така че си ги взимайте направо. 10 лева. Какво избирате? Кой избира? Знаеш Ти. какво? Знаеш Да, какво? е, то Трябва си да не избера. са. Е, то ще е За да най-голям. направим контент, кутията. Много ясно. А тук няма. Бро, давам ти 10 лева, ти искаш кутията. Сериозен ли си? Здравейте. Здравейте. Така, днеска раздавам пари безплатно, но все пак има леко условие, нали, няма да ви лъжа. Идеята е някой да познае дали топчето е, да кажем, под купата или някакво условие. Този път ще направим нещо по-лесно, може малко да се върнете, за да може всички да виждат. Разбирате ме? Сега, нека да го направим така. Ще сложа 3 карти на масата. Идеята е просто, само вижте, можете, концентрирайте се. Идеята е просто да следите червената карта. Една, малко само се отдалечете, нали, за да може всички да виждате. Вие малко се приближете, нали, за да може да виждате. Приближете се. Виждате ли ясно? Нали, една черна десятка, втора черна десятка и ще сложа по средата една червена десятка и трябва да последите червената десятка. Пика. Няма спатия, няма пика. Има, чуй ме, виж. Една червена и 2 черни, за да не се бъркаш. Давам ви шанс. Който познае къде е червената десятка или черната десятка, му давам всичкото съдържание от куфара, всички пари. Имате само един опит, така че кой казва къде. Аз казвам. Казвай ми. Само се отръпни се. Да. Имам Отръпни чувство, се. че А, тук къде? отдолу няма... Добре, може ли някой да Айде, посочи? Някой да посочи. Ти къде казваш? Тук. И аз там коя? казвам. Червената или черната? Трябва да избери ли червена или Червена или черна десятка? Бързо, няма време. Бързо. Червена. Червена десятка казваш. Добре, ти казваш червена. Вие, господин, ще избирате ли? Не. Някой от вас се включва ли или просто да обръщаме и да приключваме играта? Напълно безплатно, никой не дава нищо, просто ви дам. Просто избери червената десятка. Това е. Това ли е? Да. Всички казвате това. Не, това е. Това Не, е. виж, братле, аз не мога да ти дам пари, това не е Това е. десятка. И това не е десятка. Това е Това не е, невъзможно. нали? Да, не, няма Това десятка. вече е невъзможно. Сега слушай, да. Вижте, чите. Тук къде сега да са се дават пари, парите си изкарват лесно, такова се трудно.